Протест в жълто. Таксиметровите шофьори плашат с национална стачка, ако държавата не облегчи режима за регистрирането им. Снощи стотици коли блокираха Олофмо мост в София, а днес протести имаше в Ловеч и Шумен. От началото на април Сава Комитов трябва да се лицензира като превозвач или да работи на трудов договор към голяма такси компания. Последното не устройва големите в бранша, а да си превозвач натоварва редовия шофьор. Като пари от порядка на няколко стотин лева цялата тази процедура. Според Сава клиентите също ще бъдат ощетени. Вече не можем да бъдем с едни и същи стикери и ставаме абсолютно неразпознаваеми за клиентите. Клиента не знае едноличен търговец Иван, с какво се различава от едноличен търговец Стоян. Разнообразието от превозвачи да доведе и до разлики в цените и объркване на пътниците, обяснява шофьорът. Но най-страшното било друго. На 1 април 83% от шофьорите в София остават без валидни разрешителни. В парламента от ГЕРБ признаха грешката, направена преди няколко месеца с приемането на спорните правила. Тази грешка я установихме и с този законопроект ние ще я променим. От БСП заподозряха опит за лобиране. Не може от Олофмо да се променят срокове на закони, да се прилагат нови норми. И тук, понеже няколко големи фирми не желаят да си назначат шофьорите, не желаят да плащат осигуровки, не желаят да плащат данъци, поставят на изпитание целия град. В какъвто и вид да остане закона, той трябва да успее да разграничи съвестните шофьори и онези, които злоупотребяват с доверието на клиентите, за да няма ситуации като тази. Правят каквото си искат. За едно и също разстояние вчера ми взеха 13 лева, днес 23. За новините на Нова, Николай Василковски.